колкото има бегани у Бугария, от Бугария няма да дойде на това никога. Да, цар Самуил, цар Симеон, а държи Македония само 15 години. Цар Самуил на Бугария. 15 години от и на Бугарско школе беше и цилен и е мучено. И знаеш, описа еден новена книжка, па от Бугария. Бугарите бяхвали 20% чисти бугари, бяха куси луѓа со широки плещи, со глава вълчеста, очи продълговати. Тия беа бугарите. Ами јас оти те прашав пред тоа какво школу одеш, а не ми кажа. Не. А јас знам дека имаш бугар.